Ако често се тревожиш и дори получаваш паник атаки, опитай това. В момента на тревожност наблюдавай къде в тялото си усещаш тази емоция най-много. Насочи вниманието си в тази област, следвай насоките, които ще ти дам и виж как ще се почувстваш накрая. Започни с леки потупвания на страничната част на лявата длан. Премини към потупване в центъра между двете вежди. След това потупай дясното слепо очи. И потупай бузката под дясното око. Премини към потупване под носа над горната устна. След това под долната устна при брадичката. Потупай при дясната ключица. След това при лявата подмишница. Продължи като потупаш върха на главата. Вдишай дълбоко и издишай. Направи същите потупвания още 2 пъти. Общо 3 повторения. Като между всяко повторение отново поемай дълбоко въздух и издишай бавно. Усети колко си щастлив и удовлетворен сега. Всичко ще бъде наред. Ако искаш да бъдеш по-щастлив и спокоен, последвай ме.